Добър вечер, аз съм Даню Дивото. Воза се в бебе количка. Разбирате ли? Аз съм Даню Дивото. Днеска се воза по центъра бебе количка. Возим моя ментор. Винаги елексира е до мен. Да не знаете, винаги чакала е до мен. Това си е ясно. И сега започваме най-дивото видео. Почи малко, че? Виж, ако почне и каже биберона, нас за биберона кои? А? Биберона сбирате. Нека. Сложи го на пауза се, Никола.